600 дървета ще бъдат засадени на територията на община град Добрич по трансграничен проект «Природата около нас». Това съобщи на кметска оперативка днес заместник кметът Надежда Петкова. На финала е процедурата по избор на изпълнител, който ще извърши залесяване. Това, което сме се постарали да направим, е да използваме така наречения зелен коридор по поречието на река Добричка и видовете, които се намират на територии около нашия град, да влязат по естествен начин и в града, като вече са обособени териториите, върху които ние ще засаждаме тези дървета, така че съвсем скоро, отново с участие на ученици от нашето училище, ще започне така нареченото залесяване на 600 дървета. В рамките на проекта е извършен анализ на биоразнообразието в региона. Подготвен е луксозен каталог за защитените видове растения и животни, който се очаква да излезе от печат. Партньори на общината е град Констанца и неправителствената организация Маре Нострум. В румънската част дърветата вече са засадени, съобщи още заместник кмет. Предстои да се проведе обучителна програма за опазване природата с ученици от 4 и 6 клас Добрич и Констанца. Целта е младите хора да имат грижа и отношение към това, което ги заобикаля, допълни Петкова.